Нико! Атя! Вреди ура! Аз съм Кацо С. И ние си ще играем. И мислят на яка игра. Ще играем и с съюзники. Сарашките вики са пичови. Събием за Москва. За Москва. Не за Рубел. Бел. И си ги избиме. Само почти и Кирима влиза в боя. Това е гол. Ех, говедо, пускаме се с снайперисти, най-елитните кирип снайперисти. Влизаме на поразия и им пада чапките. Удреш глата и излизат от глаза. Айде! Даже кое-что. Я пак не пишу.
Кирима. Не знам просто, ще измърт, като кучета. Напред. Ох, ай, виж го. Ти мой, ти измряха. Мале, това не е хубаво въобще. Там един е жив. Най няма писа е. Се много смело ме умря. Аз съм непобедим Ким Войн. Враг занял точку. Това не е честно. Добре, добре, ще се спи. Мы контролируем все точки. Так держать. Это попуня где-то. Това не е честно спомена. Имаме и някакви инженери, които са гениалните хора, са много умни. И сега, почвам само да се спи. Има танки, бе, ти се баш мен. Калипа, калипа, калипа. Айде. Те са бутнали картично стои. Мотошно ръжи. Повек, аз го ставам, че да не са нещо много, да не са на сърата. Къде е? Айде бе, скачай малко. Слезвас! Враг занял точку! Thank you.
точно тук се дам. Враг захватил позицию. Ето да. Една позиция в пушка е. Да избраха. Я да е. Си на танки. Ага, да се стане. Танки. Супка от тяхна страна. Кирим геймплея. Кирам ти печене тук, аз печелих с тебе, пак ти кефа. Бил Гейтс мога само ми завижда. Той изкуфал педераса. Гей, всички с тия сме направили звездички взимаме, на ги танкиста. Това сега, защото им оставих и те да се нарежда, разбира, да имат малко самочувствие. Не взема да се откача, не готвим. Това беше хора, благодаря, че ме гледате. Благодаря. Ще ви здрав съм. И... Уйша!